взима човека, който най-много време издържи. Килограмите са малки, по 15 килограма, даже 10 виждам, 10 точно така, но напрежението става голямо в ръката. Ако постъпя на таблета, какво ще се случва? Ще от 10 дена. Моля насам, заповядайте, мадам. Айде, айде машини, айде! Музика. Ай! След тях да се готвят Живко и Атлас. Ай! Айде можеш! Музика. Ай! Джовани приключи своето участие. Браво на него. Ай! Браво, давай! Истинско качество на това е това, че може да издържа. За сега доста добро време дава. Край! That's it.